Здравейте, армейци! Наистина, мъките продължават и не спират. Затова веднага почвам с темата, която ще раздуха червената общност. След като ЦСКА изгони Павло Нора, всъщност той се подаде оставката. Всъщност не знаем дали той се е подал или някой му е подал, както се казва. Наред следващ е изпълнителният директор Владислав Златков. Съгласен съм наистина на 1,000,000% той да се тръгне от този отбор. Той не заслужава въобще, даже и в футболен клуб да ръководи. Ами, след Павло Нора и евентуалното освобождаване на Златков, наред е още един човек, който може да излети бързо. Става дума за нашия ставши треньор Душан Керкес, която информация сега преди малко научих. Хора, докато ни отбори играят в Лига на конференциите и допреди седмица в Лига Европа, ние затъваме все по-зле и по-зле. Тази каша кога ще бъде оправена, ако някой може да отговори? Да, чухте ме, за Душан Керкес. Следващите 3 мача са най-важните за Керкес, защото ако не вземе поне един от тях, т.е. победа, този човек се заминава. На негово място не знам кой ще е. В тази статия упорито се говори, че на водещия стол може да седне Любо Пенев. Съгласен напълно. За Стойчо Младенов също, но Стойчо Младенов може би ще пък бъде спортен директор. Но това дуо, ако се случи, спортен директор за Стойчо Младенов и старши треньор на Любо Пенев, просто мисля, че нещата много ще потръгнат. Аз така поне си мисля. Но за да не се стига до треньорска рокада, трябва Керкес да направи немислимото. Но в момента трите ни съперника следващи ще е много трудно и един от тях да вземе. Черно е разгроми Берое. Николай Златев. Уникален. Да. Играят в Европа. Имат много добри футболисти, индивидуалности. Числото със съвсем нов състав, нова... да разпродадоха си не знам колко играча, 25-26, втория, третия отбор вече им ги няма и направиха много хубава селекция. Ще ни е много трудно. Според мен, мачовете поне с Арда и Черно са ни невъзможно да ги вземем, но за числото там вече били сме ги доста пъти, но време е поне също тях да можем да го вземем, защото наистина сме много зли. Но кога ще го търпим това нещо? На кое място ще завършим този сезон, макар че също е началото на сезона? Защо въобще Душан Керкес си заборе главата в ЦСКА и разпали феномената на Ботев? Защо дойде в тая криза и просто не знам. Всеки казваше, че Керкес ще трябва да направи невъзможното, но не знам. Хора, ние феновете нищо не можем да направим в момента. Абсолютно нищо. Само единствено да подкрепяме през целия матч, преди матча и след матча. Само това. Вариант за нов треньор или някакъв чужденец отново. Хора, спрете се с тези чужденци, бе. Видяхте с чужденец директор и чужденец треньор много малко пъти се получава. Наистина не мога да се обясня това нещо. Това ще приключа видеото. Надявам се да ви е харесало, да ви е полезна информацията, която правя.
До скоро и само ССК.